Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще си имаме собствен хотел за домашни любимци. Как ще се справим като детегледачка на кучета, котки и други животни, предстои да разберете. След като изгледате клипа и ако играта ви е харесала, пръснете лайк бутона, за да кача вторият епизод възможно най-скоро. Ако сте нови в канала, разбира се, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И остават 3 дни до финалната ключова дума, чрез която ще може да си спечелите безплатен PlayStation 5. Ако има хора, които не са запознати за Treasure Hunt-а ни с Зора, може да посетите Instagram профилът ми и да погледнете последният пост, за да разберете какво трябва да направите. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Хайде да започваме! Имаме Challenge Mode, Tutorial и Free to Play. Аби, нека първо играем малко Free to Play. И след това вече можем да започнем с предизвикателствата. Като тук имаме опция сами да си построим хотела или да използваме готов. Нека първо разберем какво се случва с играта и тогава ще си построим дори собствен хотел. На мен лично ето този тук ми харесва най-много. Като ще разполагаме с 4200 кучешки долара или не знам какво е, ще имаме две къщички за кучета и две за котки. Имаме опция за зайци, костенурки и риби. Интересно. Включваме нормален мод и да започваме. Трябва да си изберем име на хотела. Добре. А, мога да си избера и лого. Тук преобладават кучета и котки. Ето това ми харесва. И хотелът ще се казва Лапичка. Хотел Лапичка. Брутално. Трябва да си избера и цвят на кожата. Ама на каква кожа никой не знае. Оставям го както си е. Някой звънеше на телефона. Нека видим кой и какво иска. Ало, добър ден. Добро утро. Маркетинг компания, която е някъде около мен. В чест на отварянето на моят прекрасен хотел, те ще ми дадат специален ваучер. Вау! Ама те ваучерите са невероятни за безплатна TV реклама, която мога да използвам по всяко едно време. Супер! Когато хотелът ми е готов за гостите, мога просто да си пусна рекламата. Окей. Благодаря. Еми, ай стига де! Скъсахте се да ми звъните, аз още не съм отворил. Ето, някой вече иска да му гледам животното. Пише, че е малко. Добре. Ами, Саша. Ще гледаме Саша за 8 дни. Тя е котка. Пищи много и яде много. Ха-ха, това да не е прасе, бе. Добре, докарай я Сашата. А как да си пусна рекламата? Ето го и ваучерът. Който не знам как да използвам. Оу, утре ще бъде буря. Темит. Еми, живи и здрави. Добре, нека преди да... минем към следващия ден да разгледаме стаите. Това е едната котешка стая. Това е другата котешка стая. Тук предполагам вече са кучетата, да. Ще имат по-готина стая от мен, да. Като разбира се, можем да си разширим хотела по всяко едно време. И то ще се наложи най-вероятно, за да може да гледаме повече животни. Ето, тук сигурно мога да използвам това. Мога дори да си нема работници. Брутално. За сега всички стаи са ни с по една звезда. Добре. Искам да си използвам ваучера. О да, този прекрасен ваучер. Айде, развъняха се. Много ясно. Този ваучер затова ли го използвах? Добър ден. Какво ще желаете? Така, да запазим час за неговото животно. Окей. Моля. Куче, Брутус. Алергичен е към храни, които са овкусени с пилешко. Не обича телешко. И обича да си играе. Абе, сигурен ли си, че си куче, брат? Добре. Запазваме те. Аз мисля да те храня с трици, не знам. Ще почакам още малко. До към 12. Излизам в почивка. До утре. Няма кой да чака цял ден. О, имаме втори етаж. Я да им какво има тук горе. Тук е банята. Въй, каква готина баня. Тук ще им режем ногтите. На мяу-мяу. За да не издраскат целият хотел. Още един ми звъни. Добър ден, добър ден. Какво ще желаете? Още едно куче. Жулиет.
Не обича храни с вкус на патешко. Алергично е към храни, които са овкусени с телешко. Обича да си играе. Пие много. Пах ти алкохолика. И обича да гугалкаме отзад по гърба. Добре. Още едно кученце си имаме. Имаме място за последно котенце. О, 11 часа и още някой ми звъни. Добър ден, добър ден. Какво ще желаете? Котка, идеално. И то пък е алергично към патешко. О, прай бели. Това дали го искам? Искам го. Страх го е от бури. То утре точно има буря. Мрази да бъде мокро и обича да го пипкат по главата. Добре, айде приемам го за 6 дни. А ще е интересно. Утрешният ден ще бъде пълна лудница. Заспиваме и се събуждаме на ден 2. Аз съм спал на улицата ли, бе? Ужас. Така. Ай, стига сте ми звъняли, бе? Какво искате са? Я да видим. Ало? Костенурка, съжалявам. Too bad, goodbye. Еми, съжалявам, брато, ама още нямам място за костенурки. Алеле, тия започнаха да ги нанасят, гледайте какво става. Саша? Така, само да погледна вашият час, кога е записан. Регистрираме, какво да регистрираме обаче? Саша, добре. Аз ще го пиша на български. Саша, котка... За колко дни беше? Брато? Кажи ми за колко дни беше? Мац. Припомни ми за колко дни беше, бе. Не помня. За 8 дни. Добре, благодаря. Това ми напомни. Саша. Бъц. Стая 1. Селект. Добре. То първо трябва да бъде настанено. Аха. Опа. Аз без диска го отхвърлих. Чакайте малко, че тук стана пълна лудница. Как мога да го настаня? То трябва да съвпада. Името. Добре, опа. Моя грешка. Готово. Взимаме го. Ето така. Опаля. Здравейте. Дайте ми го, брутушчу. Ела тук. Мац. Ела тук. Аз не помня в коя стая обаче го записах. Трета. Брато, заповядай. Това е твоята нова стая. Чувствай се като у дома си. Само гледай да не изядеш дивана, че после е шамари. Така. Аз хубаво се сгоних единия клиент. Чайте, че имаме място за още една котка. Здравейте, куче, не може, съжалявам. Заети сме в момента. Следващото животно е Жулиет. Още едно куче. Така, Жулиета, вие сте за 7 дни, милейди. И сте в малка стая. Създаваме четвърта стая. Така, мале, тази игра започва да ми харесва все повече и повече. Доста е приятничка. Може ли само? Така. Жулият е мопс. Айде да те омъжим за Гришо. Какво ще кажеш? Найцака кучето. Така. Свободен си. Аз не ви нахраних обаче. Първо да изчистим той. Ай, някой се разлая. Ще се побъркам. Още не съм почнал вече. Чакайте, трябва да купим... Ето такива. Оле, той какво ядеше, какво не ядеше? Брато, изчакай малко. Знаеш какво? Ай, взимам котката и повече няма да приемам. Задиваме и котка Ана. Ана, ти си за 6 дни. Добре, всичко точно в първа стая. Определено ще ми трябва някой помощник. Че няма да успея да запомня абсолютно всички животни. Първа стая. Опа, айде излизай. Вуаля. Черна котка, ти ще ми носиш нещастие, нали? Ай, какво правиш, бе?
Това пък откъде го набара? Чайте погаля, само да не ме изядеш. А така, добро куче, добро куче. Ай, котката май умря от глад. Не. Заето. Така, информация за Жулиет. Аз сега как да помня кое животно какво ядеше? Трябва ми помощ. Психолог! Често да ви кажа, играта е наистина интересна, но... Но докато ни свикна, ще ми бъде и доста трудничко. Мога да забраня... Тия да звънят, идеално. $200 е за малка кучешка. И 200 е за котката. Добре, значи $200 на ден взимаме. Това е хубаво да го знам. Предполагам, трябва да говоря с самото животно. Ема тука. Къде избяга котката? Къде избяга котката? О, въй, къде се е качила. Добре, купуваме две кукита за котка, две кукита за кучета. Кое какво ядеше? Аз сега как да й го дам обаче? А, ето. Мога да ти дам... едно ето такова. Ще го изядеш ли? О, да, хареса и, добре. Наява си се. Така, ето, мога да ни налия вода. Идеално. Като за храната. Ще трябва да разбера каква храна ядеш. Ей, не се ближи къде не трябва. Моля ти се. Чайте да налием вода и на кучетата, че... Мале, това едното се побърка. Другото си седи там. Ей, Марко! Дай да ти дам малко хапване, едно кокълче, какво ще кажеш, е такова сладичко. Ако е алергично, какво ще стане? Дали ще се подуе цялото? Проблема не е в мен, че не запомних, ами по-скоро факта, че никъде не мога да намеря информация за тях. Би трябвало в регистъра да има. Айде да нахраним и Саша. Опа. Или ти не беше Саша? Ай, чакай, аз Саша я изгоних всъщност. Добре. Мале, какви големи очи. Да налеем вода и на него. Доста чил игричка иначе, ако обичате животни. Саша, май да се запиша. Ей, Саша, разберем секунда. Така, за Жулиет разбрахме, че е алергична към телешко и не обича патешко. Което значи, че трябва да й купим с риба. Окей. Да, то всъщност имаме три вида. Купихме. Страх я е. О, милата. Защо те е страх? Аз кога да направя, че навън вали? Много ми става гадно, когато на животно му е гадно заради такива неща. Добре, слагаме тука. Не, даже две сме купили, да има. Айде, хапвай да ти е сладко, и как се гърми. Още се оплаши. Как да й помогна? Така ми е гадно да го гледам, дори когато е виртуално. За Брутус, знам, че е алергичен към пилешко и не обича телешко. Което значи, че трябва да му купим патешко. Така, ела тука. Айде, хапвай патешкото. Да ти е сладко. И остана Жулиет, която е алергична към патешко и не обича телешко. Значи пилешко. Доста сходни храни са ни оставили. И това е малко объркващо. Пилешко, патешко и телешкото се отличава само. Айде, хапвай. Така, приятен и спокоен ден. Утре... Ох, тебе не моля да си те взема. Я стой малко. Ще тука се стресираш. Ела, ела с мен. Така. Не моля да те оставя в някоя стая, където няма прозорци. За да не се стресираш. Уач! Не, няма да ти изкарвам навън. Извинявай, грешка. В офиса не моля да те пусна, не, той тук има прозорци. Ех, милото коте. Еми, съжалявам. Май, тука ще седиш. Елат. А, добре, поправи се. Еми... Приятен ден ви пожелавам. Аз си лягам да спя. Работният ми ден приключи. На ден трети отново съм спал на улицата.
и отивам да видя какво става с животинките. Така, здравей, здравей, здравей. О, то влезе вътре. Я излез от тук. Това го оставям, не е изядено. Жадно е, има нужда от бисквитка и иска да си поиграем. Добре, ева тук. Сега ще погалим малко, а така по главата. Опа, искам да си хепи, котенце. Айде. Айде, де. Бъди хепи. Усмихни се малко. Ето така. Добре, покачи се вече малко по-хепи. Явно трябва да й дам още бисквитки. Нека купим малко повече. Ама то пък... Ние така бая ще обеднем. Ако само ги храним с бисквитки. Мисля и да те изкъпя. То този палец всъщност не е за къпането. Така че нямаш нужда от баня. Най-вероятно последния ден ще те изкъпя. Ила тук. Ай така. Опа. Гади, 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 гади. Ако поработят... Малко повече над графиката на играта и добавят по-реалистична козина и тъй нататък, тази игра ще стане наистина брутална. Добре, Брутус е най-доволен от всички. Еме какво става с Жулиет. И тя иска просто да я почеша малко. Ай, що езикът ти излиза през уса, бе? What the hell? Ами, добре, това е малко счупено. Нещо не са го направили като хората. Но играта е новичка, така че простено е. О, да. О, да. Еми, мисля, че мога да пусна още едно животинче. Така че нека позволим обажданията и да приемем още една котка. Преспахме към ден 4, тъй като никой не се обади. И да имаме сега какво остава тук. Той вече има нужда от баня. Ще долеем вода. О, някой се развъня, не мога да повярвам. Я да видим кой е и дали е за котка. Само да не е за заек. Котка е за 8 дни. Мрази да бъде мокра. Пие много. Няма никакви претенции, което е бомба просто. Няма да се чудя за нея. Приемам. Мале, как гръмна. Така, чак, ела тук. Давай, ела. Тази котка иска бая чесане. Аз май трябва да си вдигна цените на хотела. Така, готово си. Я, влез си в това да си свърши работата, да видя дали ще трябва да ходя да те къпя. Опа. Зарий го после. Да, добре, няма да трябва да те къпя. Чак, след като те изпратя след 4 дни. То ти си най-скоро обаче. Ти си окей, няма да се занимавам с теб. Оу, какво има? Ти си жадно. И... Ей, направо си, пупу! Абе, трябва да ти... Трябва да ти купя туалетна. Да не правиш пупу по... мукета. Че после няма кой да го чисти. Добре, наляг ти вода, отивай да пиеш. Чай да ти дам една бисквитка. Айде, тази май е котъшка, но нищо. Това няма значение. Никъде не пише котъшка или кучешка. Капвай там и кротко. Ох, хванаме алергията от тебе, ей. Така, при тебе всичко е точно и ти си направил пупо тука, браво. Идеме какво става с Анна. Анке, хилоу. Добре, всичко е точно. И утре приветстваме, и аз не знам кой, забравих името. Айде направо да го викаме. Ох, кой ми звъни сега, нямам свободни места, съжалявам. Чао. Ето е и котката. Оу май гад. Оле майко, още една Ана. Добре, записваме ви госпожице Ана. Котка за 8 дни. Ти поне нямаш никакви капризи, което е бомба. Втора стая, готово. Айде ла с мене котенце. Оп. Втора стая е твоя. Заповядай. Нито ти си яде, нито нищо. Супер. Само вода да ти налея да си имаш. Чувам някой от среща как яде. Таз котка пак не е хепи, че никой не си играе с нея. И храната я е свършила.
Аз тук всъщност мога да виждам. А, ето откъде е било. Добре. Тази първата коткана е алергична към патешко. Добре, нека ти сипя. Оп. А тя храната е за някого употреби идеално. Няма да се налага да купувам всеки път. Иначе, наистина си мисля, че няма да съм на печалба с тия цени, които съм сложил 200. Ама това 200 дали е на ден? Или е за целия престой? Нямам никаква представа. Би трябвало да е на ден. Така, първата котка е адски доволна. Втората... Ай, малко е високо, сега няма да я свалям от там. Иска да си играе. Кучето има нужда от баня. Предполагам защо. И има нужда от малко куки. И малко да го погалим. Стой. Къде тръгна, бе? Мисля утре да ти изкъпям. Има на къде още да се отцапаш. Айде, лягай по коремчето. А, тъй. Абе, мен така да ме галят по корема и да ме хранят. И аз съм доволен. Готов си ти, разбойник. И идваме към Жулиет. Която иска само да я почешем. И всичко е точно. Прибираме този подарък тук. Стоя бъгнат език, направо това куче ме убива. При кучетата обаче това загалкането е доста по-бързичко. И тъйто! Следващият път, хора, ще изпишем и първите животни от хотела и ще разберем каква ни е печалбата. Надявам се играта да ви е харесала и искате още на нея, като имаме и опции за строене, за промяна на декорации и какво ли още не. Трябва да купим и някоя играчка да си играят животните. Но това ще стане следващият път. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!